Много се вълнувам за днешното видео, защото е много специално и най-после мога да ви покажа над какво работих през последните няколко месеца. Това за мен е още една много специална сбъдната мечта. И преди да започна с видеото, искам просто да кажа благодаря ви, защото без вас тя нямаше да бъде реалност. Както може би сте разбрали, става въпрос за моят личен планер. Преди да ви разкажа абсолютно всичко за него, искам да се върна малко по-назад във времето, когато всъщност започнах да си правя планери и искам да ви обясня какво точно е това за тези, които не знаят и защо е толкова важно за мен. Когато бях на 10 или на 11, си спомням как започнах да проявявам интерес към това да си купувам различни тетрадки и вътре да си записвам разни неща, като мечти, задачи, стихотворения, чувства. Това се превърна в мой ритуал, който изпълнявам абсолютно всеки ден от тогава. Тетрадките започнаха да нарастват с времето и предполагам, че има много хора, които също се чувстват по този начин или пък се чувстват много неорганизирани и объркани и имат нужда от нещо, което да може да ги фокусира и да ги кара да се чувстват по-спокойни, особено ако имат много ангажименти и не могат да си ги подредят в главата. Планер е тетрадка или тефтер, или дори можете да си го направите един обикновен лист, на който записвате неща, които са важни за вас, организирате ги, дали ще са срещи, задачи за деня, списък с неща, които ще купите от магазина, списък с хора, които ще поканите на рождения си ден. Той е инструмент, който би следвало да помага на всеки, който има нужда да се организира или просто функционира по такъв начин, че това да пише му действа много добре. Има изключително много видове планери. Сега ще ви разкажа какво точно има в моя. Да започваме! Добре, планера изглежда по този начин. Ще ви го покажа така. Планерът ми се казва "Организирай се" по две причини. Едната причина е доста сладка или може би смешна. Вътре в името има Easy и това много ми хареса. Другата причина да реша да кръстя планера си така е, че много обичам организацията. Хубавото нещо е, когато погледнеш към този планер, да чуеш думите "Организирай се", "Стягай се". Корицата много ми харесва, защото има вселенски мотиви, както и целият планер вътре. Исках да бъде подходящо и за момичета, и за момчета. И силно се надявам, че и на момчетата ще им хареса. Преобладава синьото, любимия ми цвят. Има и розово, но кой каза, че розовото не може да е цвят и за момчета? Много от вас ме попитаха дали той ще бъде подходящ за 2020 година, за 2021, за кога ще. Този планер може да се използва за абсолютно всяка една година. Много държах да се направи по този начин. Когато си го купите, вътре няма нито дати, нито месеци, нито години. Има пространство, в което вие сами можете да запълните месеците и дните според това кога сте си купили планера, което означава, че можете да си го купите по абсолютно всяко едно време. Първото нещо, което ще откриете в него, е раздел за месеца. В него можете да се записвате кои са основните задачи за месеца, като например някой рожден ден, концерт, някакво събитие. Затова има поставени 5 звездички и има поле, в което можете да запишете кой месец е и отделно има квадратчета, във всяко от които можете да си запишете коя е датата. На следващата страница и следващия раздел, който ще откриете, е нещо, което съм си записвала от много малка за абсолютно всеки месец, а именно какви са целите ми, какво мечтая да постигна през този месец, какво си поставям като задача, и на тази страница можете да си го запишете, както и стъпките, за да постигнете тези въпросни мечти. Следващия раздел, който ще видите, е от 2 страници и това е седмичния планер за седмици, които са ви много натоварени и имате нужда да виждате изцяло, от началото до края. В този въпросен седмичен планер можете да си записвате основните задачи за седмицата и всеки път в този раздел можете да откривате различен цитат от книгата ми "Щастливей", който да ви вдъхновява за въпросната ви много натоварена седмица, която е пълна с много ангажименти. След това ще откриете обобщението на месеца, където можете да напишете в няколко изречения кое е било важното нещо, което сте научили за този месец, кои са били любимите ви моменти и какво сте успели да постигнете. Освен тези 3 графи, имате още една, в която пише "Ще продължа да работя над", и там можете да си запишете какво все още не сте постигнали и е нужно да продължите да работите над него. Следващия раздел е раздел, който съм си разписвала в, да не кажа стотици тетрадки, но доста тетрадки, а той е посветен на менталното здраве, грижата за себе си и намирам за наистина много важен, защото
Защото понякога се вкопчваме във всичките ни задачи и ангажименти и мечти и забравяме да се погрижим за себе си и да помислим на това какво се случва вътре в нас. Тази страница е посветена на това и силно се надявам да я използвате, а не да я подминавате. В нея ще откриете раздел, в който можете да запишете как се чувствате, защо се чувствате така, какво можете да направите, за да подобрите ситуацията и кои са позитивните неща в тази ситуация, която ви тревожи. Винаги има нещо позитивно и някакси, когато имаш такава тетрадка, можеш поне малко да се напънеш и да погледнеш от хубавата страна на нещата. Това е и един вид упражнение за всеки, който не е свикнал да го прави, защото по този начин, когато попълните 10 такива страници, в един момент дори няма да има нужда да ги попълвате, а просто ще си казвате: добре, какво ме тревожи, какво мога да направя. Вече ще имате навика да се интересувате от тези неща. Следващото нещо е страница, която е посветена конкретно на специфичен ден и е по-подробно разграфена и можете по-подробно да се интересувате от този ден, просто е по-подробна. В него ще откриете цели за деня, неща, които е важно да запомните и има вероятност да забравите, защото аз доста често забравям важни неща и откакто си ги записвам, нямам такива проблеми. Освен това, има графа, която се казва "Вълнувам се за". В нея можете да си записвате нещата, които ви карат да се вълнувате за предстоящия ден и намирам точно тази част за много хубава, защото преди нямах този навик и ми се е случвало да имам дни, в които няма много вълнуващи неща. Например, има много тестове, има много задачи, с които не искам да се занимавам. И когато се замисля за какво се вълнувам от предстоящия ден, колкото и натоварен да е той и с колкото и скучни задачи да е пълен, нещо ме кара да се вълнувам, защото съм си помислила за това. И е добре сутрин, когато станете и си запишете целите за деня, да се замислите за какво се вълнувате и да започнете деня си с това вълнение, защото целият ви ден ще стане по-магичен, ако го правите. Друга графа в тази страница е "Благодаря". Тя е графа за благодарност. Това ще промени деня ви на 100%, гарантирам. Всеки път, когато го направя, деня ми става толкова щастлив, просто защото съм отделила някакви, да не кажа секунди, но минута, за да помисля и да си запиша няколко неща, за които съм благодарна. Сигурна съм, че много от вас го правят и се надявам все повече от вас да се включат в това и да започнат да го правят, да практикуват благодарност и всички тези неща, които изброих до момента. Дори да не си купите планера, прекрасно е да го правите. Още нещо в тази страница е раздел, в който можете да си запишете какво хубаво ви се е случило през този ден. Всеки има кофти дни, понякога някои дни са по-напрегнати от други и е много лесно, когато се случват разни такива неща, да си кажем, че денят е бил гаден. Във всеки един ден има поне едно хубаво нещо и когато си ги запишеш и си създадеш навика да ги оценяваш в края на всеки ден, отново, крачка по крачка, променяш целия си живот. Вярвам, че всеки, който използва планера с отдаденост и желание, без дори да го усети, ще си създаде много здравословни навици. Живота ви наистина ще се промени. Правя го от много малка. Огромна част от това, което съм постигнала, се дължи на точно тези обикновени, малки, смешни тетрадки, които съм си правила тогава, защото това ме е научило на много и ми е създало навици, благодарение на които съм постигнала това, което съм постигнала. Намирам за важно аз лично да имам планер, защото много ми помага и ако някой се чувства по същия начин и има каквото и да е желание да се здобие с този планер, можете да го направите. Сега ще ви кажа как, но само да ви разкажа за последната графа, която можете да откриете в този планер. Тя е за крайните ви срокове и за важните дати. Тези страници можете да откриете в края на планера, където можете да си запишете датата, събитието и часа. Например, скоро предстои фен среща. Дата 14 декември в НДК и часа е 11. Например, да кажем, че има такова събитие. И за да не го забравите, отваряте тази страничка и си записвате. Ако ви предстои контролно, което е много важно да запомните, или пък презентация, или някаква важна среща, винаги можете да отворите на тази страница или пък да влезете в раздел, който е специално за месеца и да видите това важно събитие, което предстои за вас. И относно тази примерна фен среща, за която ви говорих до сега, истинска е и наистина ще се случи на 14 декември в зала НДК, на 4-ти етаж, в изложбеното пространство на Егмонт. Ще ме откриете в 11 часа.
и ще се срещнем. И ще се прегръщаме и да празнуваме издаването на планера и панаира на книгата. За всички, които ме попитаха, оттам на място можете да си купите и планера, и щастливей. Можете да си поръчате планера от сайта на Egmont. Долу в описанието ще е пълно с информация. Ако имате каквито и да е въпроси, задавайте ги в коментарите. Ако има секция за коментари, надявам се. Ако си поръчате планера от сайта на Egmont от днес, 29 ноември, до 13 декември включително, в него ще има подарък, много готин календар за 2020, който е тип пирамида. На него ще има мотиви, които ще бъдат взети изцяло от планера, ще има цитати. А този календар може да бъде подарък, когато си купувате планера от панаира на книгата в НДК на 14 декември, ако са останали количества от него. Целият планер е 256 страници за всички, които попитаха колко е голям. Затова, ако тази идея ви харесва и мислите, че е практична, можете да си го вземете. Той струва 14,90 и ще бъде разпространен по книжарниците от 14 декември. Основната идея на този планер е вие да започнете да пишете в него и вие да имате свободата да се изразявате в него, но въпреки това има цитати, които се надявам да ви вдъхновяват и елементите, които сме добавили, се надявам също да ви носят настроение. Много от вас ме попитаха дали планера може да се поръча в чужбина. За съжаление няма такава опция. Има един въпрос, който е зададен от Ели. Той е в по-цветен или по-минималистичен вид е планера. Идеята беше да бъде малко по-цветен от това, което е в момента, но много исках да бъде на по-достъпна цена и заради това се ограничихме до по-малко цветове, но въпреки това мисля, че си е достатъчно цветен и в същото време не е много натруфен и има място да пишете каквото ви е на душата. Планерът е подходящ не само за ученици, но и за големи хора и е направен по такъв начин, че всеки може да го използва, ако има желание. Любимото ми нещо в този планер е, че вие ще можете да се докоснете до него, защото много пъти сте ме питали как си правиш планерите, разкажи ни малко повече за това, какво пишеш във всички тези тетрадки. И това, което присъства в този планер, са наистина неща, които си записвам всеки ден, които съм си записвала с години наред. И точно заради това този планер е много, много ценен за мен и ще бъда много щастлива. О, пак почнах да рева, това е планер! Спокойно! Ще бъда много щастлива, ако започнете да използвате такива неща. Може би много от вас използват вече, но ще бъда още по-щастлива, ако дори тези, които не са си помислили да го пробват, да му дадат шанс и да видят как ще се отрази на навиците им, на живота им. Това е просто планер, но се разчувствам, защото това е сбъдната мечта, голямо нещо е за мен, специално е за мен, както всичко друго знаем. Изабел, твърде емоционална си. Благодаря ви от сърце, че изобщо подкрепяте това, което правя, защото наистина без вас това нямаше как да съществува. И пожелавам ви то да ви помогне, пожелавам ви да усетите любовта и енергията, с която е зареден. Ако си пишете в него, ви пожелавам и всяка мечта, която си запишете, да ви се сбъдне и да се чувствате мотивирани, вдъхновени и организирани и да станете по-близки със себе си, защото освен за задачи, този планер е и за самите вас и за това какво се случва вътре във вас и за това да си изградите хубави навици и да си щастливеете. Спирам да бърборя. Чао и до следващия път!